Здравейте, аз съм Рали. Днес ще ви покажа какво може да си правите с шринк пластмасата. Един изключително интересен продукт, с който много ще се забавлявате. Той идва в два различни вида. Единият вид е в такива прозрачни листове, а другият е заскрежен. Аз ще ви покажа какви нещица може да си правите от него. Това, което е характерно за шринк пластмасата, е, че при нагряване тя намалява големината си с 7 пъти и увеличава дебелината си 7 пъти. Т.е. може да си правите уникални висулки, бижута и какво ли още не. Ще ви покажа как може да си направите висулка. Много характерно за този продукт е, че за да може да остане изображението, което отпечатвате върху шринк пластмасата, то трябва да бъде задължително с перманентно мастило. Най-добрият вариант е Стазон, тъй като по принцип това мастило не се размазва, няма да се подхлъзне на гладката повърхност и е перманентно. И ако осветявате, това трябва задължително да бъде с перманентни маркери, т.е. да не се загуби цвета при вече самото нагряване на висулката, която правите. Така, слагам мастилото. Отпечатвам. Готово. И изрязвам по очертанията. Както виждате, не се размазва. Отгоре оставям малко повече пространство, за да има място къде да забиеме дупката. Така, както виждате, дупката, която ще пробие, е доста голяма, но тя след нагряването ще се намали 7 пъти. Така. Готови сме. Трябва да имате нещо, с което да прикрепяте самото изображение, за да не изхвърчи. Другото, което е, че самото нагряване може да се прави с абсолютно същия ефекти, с фурна и с уреда за топъл ембосинг. Предполагам, че и с ушуар, но може би ще е по-бавно. Така. Виждате как почва да се гърчи цялото изображение. В един момент изглежда така, сякаш абсолютно нищо няма да стане от него. Но постепенно то само се изравнява. Просто е като магия. Сега трябва да имате нещо, с което да го изравните самото изображение, за да е абсолютно гладко. Оставяме малко да изсъхне. Имайте предвид, че е доста горещо. И готово. Имате 7 пъти по-малко изображение. Виждате колко е дебеличко. С дупката може да си направите всякаква висулка с него. Така. Друго нещо, което може да правите от шринк пластмасата,
е да оцветяват. Така, това, което може да направите за оцветяването, вие може да си направите сами за скрижената пластмаса. Това става с шкурка. Просто минавате по цялата повърхност на пластмасата от едната и страна. Гледайте да не пропускате. След това правя изображението отново с тази зона. И с перманентен маркер боядисвам. Имайте предвид, че цветовете, с които боядисвате, след това ще станат 7 пъти по-интензивни, тъй като се намалява размера. Отново си пробивам дупка. И изравнявам. Така може да си правите бижута, висулчици, всякакви неща. Надявам се да ви е било забавно. В следващото клипче ще ви покажа как може да си правите различни видове бижута, обици, пръстени и какво ли още не. Приятно майсторено от мен!